Здравейте! Аз съм Ивайло Цонев и представлявам картинг пистите Варна и Лута. Искам да ви запозная с правилната траектория и преминаването през завоите, за да можете да постигнете по-бърза обиколка. Скоростта в завоя и излизането от него определя бързината за следващата права. Картингите, които имате възможността да пилотирате на нашите писти, са с двигатели Honda 4-тактови, 200 кубически сантиметра, 6,5 конски сили, развива до 60 км в час. 270 кубически сантиметра, 9 конски сили, развива до 80 км в час. За напредналите имаме Rotax, двутактов двигател с мощност 29 конски сили и половина и скорост от над 140 км в час. Те са с центровежен съединител, което обуславя по-бавното ускорение. По тази причина е особено важно правилното преминаване през завоите за постигане на по-висока скорост на правата. Затова неправилно е да се смята, че винаги по-късното спиране в завоя носи по-добро време. Целта е завоя да се вземе с максимална средна скорост, така че максимално бързо да се излезе от него и да бъдеш максимално бърз на правата. Съединяването на отделните участъци представлява конфигурацията на една писта. Всяка част от трасето има външна, средна осевата линия и вътрешна страна. Мисленето преместване на осевата линия в най-бързата част на цялата писта представлява идеалната крива. Важно е да се знаят още няколко термина: вход, среда и изход на завоите. Различното доближаване до центъра на даден завой обуславя начина на преминаване. Когато позицията на карта в най-близката част на завоя е преди геометричния център, това преминаване на завоя е с ранен център. Когато позицията на карта в най-близката част на завоя е след геометричния център, това е преминаване на завоя с късен център. Комбинацията от тези варианти съставя най-бързата част от трасето и позволява поддържане на най-висока скорост през цялата обиколка. При завиване задръжте оборотите на двигателя възможно най-високо. Това значи да използвате максималната мощност на двигателя през цялата обиколка. Помнете, при влизане и излизане от завоя използвайте цялата ширина на трасето, за да поддържате максимално дълго оптималните обороти. Отивайки към следващия завой, не забравяйте, най-краткият път не е най-бързия. Движете се от бързата страна на пистата, която обикновено е външната. Спирайте, когато машината е направо и работете плавно с волана. Пожелавам на всички успешно пилотиране на нашите картинг писти и по-добри времена.